Да смениш вярата си от мюсюлманска с християнска – факт, който едва ли би предизвикал обществено напрежение в европейска държава. Но в Кот д'Ивоар това е равносилно на смъртна присъда. 43-годишният Идрис Дин е единственият бежанец от далечната африканска държава, останал в България. Няма близки. Майка му, баща му, съпругата му и сестра му са убити, защото са станали християни, също като Идрис. Не може, а и няма за какво да се върне там. Единственият избор пред него е бил да избяга от родината си, в която се е превърнал в чужд сред свои, или по-скоро сред също толкова чужди. Before, my family was a Muslim. We moved to the Christian. They want us to come back to the Muslim, so because we refused to go back, then they are trying to kill me, but опитаха се да ме убият. Защото аз отказах да се върна към исляма. Казаха ми, че ще отида там, където е семейството ми, което вече бях загубил. Тъй като нямаше друг вариант, трябваше да избягам. Напуснах Кот д'Ивоар и отидох в Бенин. Там се качих на кораб и стигнахме до Турция, където стоях около 6 месеца. За щастие, срещнах човек, с който се познавах отпреди. Благодарение на него успях да уведомя и моя пастор какво се случва с мен. Ситуацията за мен беше критична. Но направихме всичко възможно да дойда в България, защото от гледна точка на безопасността и сигурността, за мен ще е по-добре да съм в България. Когато пристигнах в България, първо попаднах в регистрационен център, после от любимец ни изпратиха в Харманли. Тъй като имаше някакви проблеми, мен и всички други африканци ни преместиха в Пъстрогор. Казах им, че не мога да остана в лагера, защото нямам възможност да ходя на църква. В един неделен ден дойдох в Свиленград да потърся храм. Прекръстих се, за да обясня на таксиметровия шофьор къде искам да отида. Не се разбрахме много добре с думи. Когато наближихме, чух камбаната и отново му показах с ръце къде да спре колата. Оказа се, че няма значение дали е английски, френски или български. Всички говорим един език пред Бога. И така се случи. От 2014 година съм в Свиленград, в църквата при отец Константин. Всички тук са много внимателни с мен и аз успявам да оценя намесата на Бог в моя живот. Видях в неговото лице един хресим човек, така дълбоко религиозен и набожен, с което, нали, прави именно това силно впечатление. И затова го приехме тук вече, да се казва, към нашата енория като пасон. Редовен на богослужебните тук чудодействия, които вършим, тук помагане, всеотдаяне, и за което му благодариме. И така се изприятелихме, дето се казва. И дай Боже и за напред да е така, нали? Когато можем взаимно да си помагаме, да си бъдем полезни. Идрис се прият от местните хора без предразсъдъци. Вече има и немалко приятели. Приятел като всички останали, където се казва, членове на църквата ни, така че да е жив и здрав. С помощта на отец Константин и на българските си приятели, Идрис получава хуманитарен статут. Поддържа старателно добрия вид на църквата и работи на договор в битовото комунално стопанство на община Свиленград, където се грижиш за част от красивия градски парк. Когато получих документите, отецът разговаря с представител на местната власт и получих работа. Всички, които ми помогнаха, са много щастливи от този факт. Идвам редовно в църквата. Хората ме питат, като говориш английски и френски, защо не отидеш в Германия, във Франция? Казвам им, че Бога в България е същият, както и в Германия. Идрис иска да продължи живота си и да създаде семейство. Вече е намерил своята нова съпруга. Тя е медицинска сестра, живее в Нигерия и в края на септември той замина при нея. Искам да доведа жена си тук, защото двама е по-добре от един. Идрис мечтае да види и 8-годишния си син, който живее в Камерун с баба си по майчина линия. Ако е възможно, ще опитам да видя сина си, който е при баба си в Африка, но откакто съм напуснал, не съм имал дори телефонен контакт с него. Не знам дали ще мога да го взема със себе си. Ако всичко е наред, с помощта на Бог, моята жена ще дойде с мен. Това е целта ми сега.
А това, което вярвам, е, че когато порасне моето дете, един ден отново ще се срещнем, ще бъдем заедно. Идрис Дин всеки ден застава пред иконите в църквата Света Троица в Свиленград. Моли се да бъде добър човек, защото вярва и знае, че по този начин всичко ще бъде наред. Моля се за светло бъдеще.